이해하시고 또 아니요 움직이 일단 또 도착해 Милена Чанева си казвам, от България съм. Да, винаги бих я посетила Турция. Кенци Булгаристан, уйна коме туристи мис. Тук и хар заман зиярат е да бедерим. Не съм за първи път в Турция, много пъти съм идвала. Иткес Турция де гелишим с иткес дил, бе, яни, tekrardan gelmek isteriz. Her zaman beğenmişimdir ülkenizi. Dünyayı gezmiş olmama rağmen